Една пръчка да е граме рост. Нали ще пари Дарчев иска ще я фърля борг. Добре. Значи ще му оставя да пасна той. Да бе, от моста да се помпа. Ето ще му да. Представиш ли за да ги зачеше борг? Ще трябва да ме я взема и ничи пари. Кажи на почан, че не кълга. Всичко възможно ще направим, обаче като не взима, добре. Играе много, но не взима. Най-важното, че имаш конкурс в правата. Да. И туалет не има за момичетата. Да. За Лиля Присул. Ето. Това е за къде? Да. Че съм. Срещу Хрисо да отблъскваш.